Време да наемаш, така специалистите в сферата на недвижимите имоти определят последните месеци. Оказва се, че цените на наемите в София са паднали с до 30% в сравнение с последната година. Така вариантите пред наемателите са много благоприятни. Как наемодателите понасят този факт, ще разберете в репортажа на Яна Николова. Освен производителите на спиртни напитки, по всичко личи, че големите печеливши от една криза са хората, които живеят под наем. Този 300-стаен апартамент е на пазара от 6 месеца. За да го отдаде под наем, собственикът му е бил принуден да свали цената с 10%. За сега неуспешно. Има интерес, но за сега си оставяме с гледането общо. Тази нелека участ сполетява масово наемодателите и то не само в столицата. Цените и на наемите, и продажните цени са едни от най-ниските, откакто се помни в последните години. Тенденцията в сравнение с година назад е спад между 15 и 30%. На фона на все по-ниските цени на наемите, алтернативите пред наемодателите не са много. Не така стоят обаче нещата при кандидат-наемателите. Доста от клиентите наематели се опитват да предоговарят условията със своите наемодатели или другия вариант е да се преместят на по-изгодна цена в друго жилище. Според специалистите в сферата на недвижимите имоти, именно сега моментът е изключително подходящ за миграция към по-елитните квартали в столицата. Оборище, Гео Милев, Бели Брази, Лозенец също така. Виждаме, че тук има и елитни квартали. Повечето имоти там се предлагат обзаведени. Ако все пак това не ви е достатъчно и се надявате на още по-изгодни оферти, ще трябва да ви разочароваме. Цените едва ли ще продължат да падат, тъй като вече се намира синхрона между търсене и предлагане. Препоръката ми е всички, които в момента обмислят закупуване на имот или промяна по някакъв начин на условията, при които живеят под наем, да го направят сега. Така в кризата ще се създаде работа и за хамалите, които местят мебели. Шегуват се експертите.